Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивската обществена телевизия. Аз съм Ангел Гранчаров и ще водя предаването на Агората, този път на запис. По обективни причини не мога да присъствам в студиото и да водя диалог с вас. Живот и здраве да е, другата седмица, надявам се, ще имаме такава възможност. Искам да поставя една тема, която мисля, че е важна и актуална. Тя е част от нашата поредица за демокрацията и по-специално как у нас можем да спасим демокрацията си. Минаха изборите, общинските, местните избори, вече има кметове на много места, не са нови същите. И ще се правят тепърва много анализи, какво е, има ли някакво разклащане малко на статуквото, има ли някаква надежда. Аз предлагам, уважаеми зрители и уважаеми приятели във Фейсбук, които ще се включите, темата, която да обсъдим, всеки може, разбира се, да ми задава въпроси във Фейсбук. Темата, която предлагам да обсъдим, е пак в тази връзка. Можем ли да спасим демокрацията си, да я възродим, да я вдъхнем живот, защото тя е в състояние на агония. Тя загива. И много хора даже това не ги вълнува. Те не се трогват от това нещо. Как да бъде по-точно формулиран въпрос? Аз го мисля в тази посока. Как да избегнем тиранията или диктатурата? Тоест, ние вече се движим стремглаво към противоположността на демокрацията. Има ли шанс да се спасим от тиранията? Ако искате така да бъде, има ли някакъв шанс да се спасим от тиранията? Какво можем, какво сме длъжни да направим, ако желаем да запазим демокрацията си? Ще кажете, каква демокрация имаме у нас? То у нас, което имаме, е менте демокрация. Фалшива, лъжлива демокрация. Проформа. Чиста формалност, една процедура, която не е изпълнена с нужния смисъл. Така, аз смятам, че докато нас ни има, тия дето смятаме, че свободата, демокрацията не са само думи, не е някаква фикция, не е някаква илюзия, а може при дадени условия, при съответно развитие на съзнанието за свобода у едно критично мнозинство от граждани, има, разбира се, шанс да проработи демокрацията и у нас, да потръгнат работите, да се спасим от тиранията на олигархията, на мутрите, на ченгетата, да избегнем тази злокобна възможност България окончателно да се допутинизира, да се превърне в точно умалено копие на путинска Русия. Ние в момента сме не само наподобяваме, но и по същество сме, кажи речи, същите, както руснаците, както положението в Русия. Абсолютно съвпадение по всички линии. Няма какво. Имаме една партия управляваща, която минава за по-малкото зло. ГЕРБ. Имаме си... Тя е пак пълна с комунисти, с ченгета, с кариеристи, с далавераджи, старикати, с крадлювци, с лъжлювци, с безкруполни такива подлизурковци на Бойко Борисов. Това не може да бъде никаква демокрация. Нищо демократично няма. Никаква демокрация няма и в управляващата партия, вътре в нея.
и в другите партии. Аз даже бих си позволил да кажа, няма демократична ни отношения, демократичния менталитет, дори и в партиите, които се определят като демократични, които съставляват демократична България, смятам, че и там нещата са тежки в това отношение. Липсват демократични нрави, демократични отношения. Нещата са много тежки. Така, две, значи, партии имаме, трета, където са националисти, патриоти, национал-комунисти, нали, откровени руски мекерета, не че ги няма и в другите две партии. Так, значи имаме абсолютно подобие по същност в, на партиите, които са в парламента, които крепят, това са партии на статуквото. И уния, които се самоопределяме като демократи, твърдо проевропейски настроени, нали, привърженици на цивилизацията на свободата, твърди противници на комунизма, на русофилщината и прочее, ние сме едно така малцинство, което сега от тези избори, примерно в София, виждате около 20-25% в София от избирателите. Не говоря от общото количество. От гласуващите. От реално гласувалите. От тях 20-25%. А реално гласуваните, ако се да речем 40-45%, значи правете си сметка. Излиза, че в София от общия брой не избират някъде около 10% в София обаче. Говорим за София, са така твърди привърженици на демокрацията, антикомунисти и настроени твърдо срещу статуквото. Готови да се надяваме да се борят за промяна, същинска, същностна промяна. Толкова са по мои разбирания в София, а в страната са значително по-малко. Може би са 3-5% хора отворени, открити към, как да кажа, към ценностите на свободата, хора, които са способни да работят и да живеят според този демократичен менталитет. А именно той се свежда на нещо простичко, да не стоиш и да не чакаш държавата да те оправя, а да казваш, искам държавата само да не ми пречи. Много се моля държавата да не ми пречи, държавната бюрокрация да не ми пречи, управляващите да не ми пречат, да не ме спъват, да не ми създават пречки. Нищо неща от държавата, разчитам на себе си, на собствените си сили и съм готов да постигна сам всичко, стига да не ми се пречи. Ето това са, според мен, дясно мислещите хора, рационално мислещите хора, които са се освободили от бремето на такива илюзии, че държавата може да ни спаси, да ни оправи, да ни даде това, онова, да се погрижи за всички, че държавата е майка, кърмилница и така нататък. Всички останали в страната. Значи, смятайте, да речем 90 и нагоре процента са хора в огромното си мнозинство объркани, обезверени, нихилистично настроени, не знаят в какво да вярват, в какво се струва да вярват, не вярват в нищо вече. Сега, оставяме, разбира се, тарикатите, уния, които гласуват за ГЕРБ и проче. Вижте, той е един мастодонт. Аз го наричам така властови мастодонт. ГЕРБ БСП. Значи, бъто е общо. ГЕРБ БСП, това е мастодонта,
Те са си абсолютно същите по менталитет, само дето, нали, така, за проформа, имат, така, желанието да играят театър, да имитират, че има нещо като демокрация, има две партии, има опозиция. Опозицията мисли абсолютно също, по много въпроси гласуват по един и същ начин. Ето сега за избора на Гешев видяхте, между Бойко Борисов и комунистите няма никаква разлика. Никой не реагира твърдо да заяви, че такива безобразия не могат да се правят. Един единствен кандидат да бъде назначен. Измиха си ръцете, казаха, ами голяма работа. Значи това ги устройва тях. Техните интереси са еднакви. Ще ми извинявате, аз от доста време страдам от настинка. И дали не се е влошило, да се е превърнал в нещо още по-лошо, някакъв пневмония да ме трасне и да си отида. Защото аз съм постоянно пътувам, нали, вече знаете, че съм прогонен от Пловдив. Тук не, като учител не мога да си намеря работа. Има, остракираха ме, нали? Не само ме изритаха от системата, но и ми забраняват, което е пак проява на груб, такъв властови произвол, злоупотреба с вас. Разбира се, няма реакция, няма обществени такива настроения за борба против тия своеволия. Сега голяма работа Грънчаров, или не само Грънчаров, много хора, които са си позволили да се обаждат, да критикуват, да казват какво мислят. Значи хора, които, вижте колко е свързано с темата, това ще ме извинявате, хора, които си позволят да имат едно по-освободено поведение, което съответства на така менталитета на свободния, на демократичния човек. Човека с демократичен нрав, който не вижда нищо лошо, примерно да каже какво мисли свободно на събрания, на дебати, на учителски съвети и прочее, да каже точно какво мисли, да си позволи да критикува управляващите. Това е съвсем естествено. Нали, сега там директор и прочее ти е работодател, но ти като го критикуваш и съвсем добронамерено, разбира се, не така, нали, как да кажа, злонамерено, не за да навредиш нещо, защото го, примерно, не го харесваш или искаш да му седнеш на мястото. Не за това. Изхождайки от интереса на цялата общност, загрижен си, така мислиш, примерно, притеснявате нещо, казваш го. Това не е скандално, разбира се. Обаче в нашите условия е прието да се мълчи, знаете. И ето, от тук тръгват нещата. Огромната част от хората не знаят какво е свобода, не я разбират, а най-вече пък не умеят да живеят според така принципите, или как да кажа, законите на свободата. Защото има и морални закони. Не може човек да. Не може човек да. Така. Да разчитаме само на държавните закони. Има неписани закони, които са в някакъв смисъл още по-важни. Така. И разпространения, общо разпространения менталитет е всичко е наопаки, изопачено, извратено и утежнено от догмите на комунизма, който ни възпитаваше, нали, трябва да всички да мислят еднакво, нали, скандално е някой да каже нещо различно, пак какъв си ти, за какво се мислиш, я го виж ти, той ще оправя света и прочее. Такива неща, знаете, би трябвало да са ви добре известни. И да се грижи за собствения егоистичен интерес. Защо аз да кажа? Защо мен да накажат? Защо пък всички виждат, пък си мълчат, пък аз единствен глупак ли съм да кажа? И така, по този начин няма управия, няма. Вижте, тя демокрацията е нещо сравнително простичко.
което обаче действа ефективно. Сега тя си има много тежки, трудни неща. Примерно ето това, всеки индивид да не изпада в малодушие, да не изпада в примиреност, да бъде активен, да се счита за че е носител на едно такова достоинство и на такива права. Носител и той не е склонен да се отказва от правата си, така да ги хариже, за да има мир или за да угоди на властващите, да се откаже от правата си. Примерно да престане да говори, да престане да казва какво мисли. Ако това нещо се случи, демокрацията отишла по дяволите. Значи нещата опират до нещо по-дълбоко, до менталитет, до начин, до тип съзнание, тип отношение, тип разбиране на нещата. Тия неща са много сериозни и от тук трябва да се тръгне. Промяната трябва да започне от съзнанието и от начина, по който реагираме ние. Ако си стоиш безчувствен, безучастен, безразличен, ето това е възловата дума, безразличието, стоиш и чакаш и казваш да става каквото ще, други да се загрижат. Ето, примерно, това Гранчаров, нека той да говори, ние ще слушаме, ще наблюдаваме сир, да Гранчаров ще го ритат, ще го уволняват, ще го тормозат, ще го репресират, защото той е, нали, в тази ситуация, той се държи ненормално, той е станал дразнител, той ни разваля комфорта. Е, сега той прави някои сирища, нали, като казва какво мисли, пък, нали, директорката изпада в бяс, примерно, спрямо него. Тя мълчи, но ще му отмъсти, нали, коварно, защото властта. И си казват, бре, колко е глупав този човек и така нататък, който не си знае собствения интерес. Бе, да беше мълчал, бе. Да не, да, да би, как беше, не би чудо видяло да. Как беше тая поговорка, нали? Мълчанието е злато, да. А покорна глава сабя не я сече. Ето това е. Това е менталитета на роба, робския менталитет. Не може да има демокрация, действаща, ефективна демокрация в страна, в която огромна част от хората са с робски менталитет. Демокрация може да има, където има критично мнозинство от свободно мислещи и свободно живеещи хора, които са, не се отказват от правата си, а се ползват от тях. Ако, примерно, в училищната общност, която, между другото, сега, уважаеми зрители, ще ме извините, че смесвам много неща, обаче тия дни беше денят на будителите. Аз искам да се съобразя и с това нещо. След няколко дни предстои кръгла 30 годишнина от 6 дни. На 10 ноември 30 години от началото на прехода. Това е вече юбилейната. Колко години беше? 40 години ли ги беше водил Моисей тези в или 30 години? Ние вече май настигнахме древните евреи. Моисей ги е водил в пустинята, в кръг. Нали? Те са тръгнали към, нали, към отечеството си, нали, да се върнат към Палестина. Обаче, тя точно така ли се е наричала тогава? Юдея, да. Но още при първите трудности, знаете, свободата с свобода. Без свобода е просто да се живее. Подхвърлят ти храните, ти си роб, изпълняваш, поне има какво да ядеш, нали? Друг се грижи за храната ти, защото пък ако те умори от глад, нали, няма да можеш да му работиш. То. И така си има някои предимства робския живот. И като тръгнали из пустинята към свободата, към свободния живот, да бягат от робството, знаете, веднага се появяват хора, които казват, ма ние сега нямаме какво да ядем. Ние сега ще измрем. Откъде ни води той Моисей?
Дайте да се връщаме назад. Там, макар и роби бяхме, но имаше поне какво да се яде. То яденето се вижда.